И нека да ви припомня съставите, които завършиха първите 45 минути. Гости са от Карнобат. С номер първи на вратата капитана на отбора Роман Васенев. Номер трети Ясен Тузаков. Номер четвърти Мартин Стоилов. Номер 22 Мустафа Мустафа. Номер 14 Митко Стойков. Номер 9 Габриел Енергиев. Номер 10 Ивайло Стойчев. Номер 21 Валентин Иванов. Номер 20 Иван Стоянов. Номер 18 Симеон Баев. И номер 17 Мартин Димитров. Родопа. Номер 12 на вратата Тодор Малинов. Номер 3 Атанас Робов. Анастас Робов. Номер 5 Иван Карайванов. Номер 8 Антон Белюков. Номер 9 Михаил Кисьов. Номер 10 Даниел Кутев. Номер 11 Николай Тихомиров. Номер 14 Владимир Драмалиев. Номер 21 капитан на отбора Теодор Сефанов. Номер 27 Радослав Кузунов. И номер 29 Валентин Овчаров. Смяна извършена в състава на Родопа. На място номер 14 Владимир Драмалиев. В игра номер 18 Радостин Самуилов. Кърнобат. На място номер 21 Валентин Иванов. В игра номер 8 Антон Атанасов. Yeah.
Смяна в отбора на Карнобат. На място номер 20 Иван Стоянов, в игра номер 7 Ненко Петров. Thank you.
Oh!
Смяна в отбора на Родопа. На място номер 3 Анастас Робов. В игра номер 7 Христо Ковачев. Yeah, man. Hey, no!
Смяна в отбора на Родопа, на място номер 5 Иван Карайванов,
В игра номер 6 Любослав Петров. Come on.
И на място номер 8 Антон Балуков, в игра номер 20 Борислав Семецки. Кърнобат. На място номер 3 Ясен Позаков, в игра номер 11 Христо Пенов.
Ай, стоя тук, бе, къде ти лицата? Смяна в отбора на Кърноват, на място номер 14-ти, Мишко Стойков, в игра номер 19-ти, Васил Чанов. Минимално добавено време. Dinosaur, buddy.